Създадено като колеж по икономика и администрация Пловдив, Висшето училище по сигурност и икономика днес е едно от най-проспериращите висши училища в България. Негови основатели и учредители са университетските преподаватели професор доктор на икономическите науки Тончо Трендафилов и професор доктор на политическите науки Георги Манолов. Колежът по икономика и администрация е легитимиран с решение на 39-то Народно събрание, обнародвано в брой 97 на Държавен вестник от 4 ноември 2003 година. През 2006 година колежът получава и институционална акредитация от Националната агенция по оценяване и акредитация. През същата година колежът по икономика и администрация става първото висше училище в Пловдив, на което е присъден сертификат за качество ISO 9001-2000. Високите постижения в учебния процес, постигнати в колежа по икономика и администрация и положителната оценка на Националната агенция по оценяване и акредитация с решение на 43-то Народно събрание от 21 май 2015 година, обнародвано в брой 38 на Държавен вестник от 26 май 2015 година, колежът се преобразува в специализирано 4-годишно висше училище по сигурност и икономика, което има право да обучава студенти в образователно-квалификационните степени бакалавър, магистър и доктор. С приветствено слово и празнични думи към студентите и академичната общност се обърна президентът на Висшето училище професор Георги Манолов. Една от първите стъпки беше да проучим най-основно образователния пазар в Пловдив и Пловдивския регион. Решихме да проучим социологически каква е потребността от ново висше училище на образователния пазар в Пловдив и как то ще се отрази върху развитието на този пазар и най-важно, дали ще има кандидат-студенти, които да идват и да се обучават и най-важно, дали ще можем да се издържаме с конкретен контингент от бройки. И затова твърдата убеденост, че трябва да направим нещо ново в сферата на висшето образование, стартирахме проекта и процедурата, за да можем да отговорим на всички пораснали изисквания и критерии в това отношение. От учебната 2010-2011 година студентите на колежа се обучават в свръхмодерна и мащабна учебна база, разположена на булевард Кукленско шосе 13 в Пловдив. Сградата, чиято разгърната застроена площ надхвърля 8000 квадратни метра, разполага с модерни аудитории и семинарни зали, оборудвани с най-съвременни информационни и иновационни технологии, компютърни и лингвистични кабинети. Базата се състои от 4 самостоятелни корпуса, които включват аула, 6 големи аудитории, 12 семинарни зали, 4 компютърни зали, 2 лингвистични кабинета, библиотека, кариерен център, конферентна зала, собствен издателски комплекс и други. Тук функционират единствените по рода си в България специализирани зали по хотелиерство и ресторантьорство, криминалистика, бойни изкуства и други. В сградата едновременно могат да се обучават 3000 студенти по всички специалности. За тази своя инвестиция колежът по икономика и администрация Пловдив получава приза инвеститор номер 1 в сферата на културата и образованието на 10-тия годишен конкурс Бизнесмен на годината, който отличава водещите мениджъри и фирми в Пловдив и региона. Има много неща, които се направиха през тези 10 години. Не случайно го казвам това, защото стигнахме към 2010 година, 2012, когато решихме, че трябва да тестваме пазара образователно с много професионално направление, което действително беше много търсено и се оказа, че едно от най-големите търсения на нови специалности е свързан с сектор национална сигурност. И се оказа действително, че националната сигурност като направление и специалности, които тя предлага, е изключително популярна в региона. Дойде момента и през 2015 година, когато отново се обърнахме към Агенцията за акредитация с заявление за преобразуване на Висшето училище колеж по икономика и администрация в Висше училище по сигурност и икономика. Благодарение на подбора, който правим, имаме изключително интелигентни, начетени и културни студенти. Те са тази основа, този фундамент, върху който ние непрекъснато надграждаме. Възможностите са действително много големи. Процента на реализация на нашите завършили студенти, т.е. на намиране на работа и започване на професионален път е 86. Т.е. 86% от нашите завършили студенти всички се намират
веднага работа, в това число и някой още по време на седмото. Училището вече има сериозен авторитет и нашите кадри са много търсени. Това говори само за едно, че ние сме на прав път. В основата на нашите успехи е спазването на правилата. Закони, разпоредби, правилници, наредби. Аз се гордея като ръководител на това висше училище, че ние имаме, държа да подчертая това, едни от най-добрите преподаватели по съответните дисциплини в нашето училище. Хора, които са на ти с науката, с материята, хора, които дават мило и драго за това да бъдат както добри преподаватели, така и блестящи учени. Висшето училище по сигурност и икономика получи през юни 2023 година най-високата си институционална оценка досега и затвърди позицията си на лидер във висшето образование сред вузовете в Пловдив и региона. Националната агенция за оценяване и акредитация към Министерския съвет на България даде на ВУС-и обща оценка 9,8 от максимална 10 и срок на валидност на акредитацията е 6 години в съответствие с Закона за висшето образование. Вечно не можеш да бъдеш първи, но винаги трябва да се стремиш да бъдеш първи. Това е кредо. За мен е огромно удоволствие да направя нещо, което вече е факт, да го умножим, да го развием до такава степен, че действително утре други, като ни няма на този свят, то да бъде полезно за хората. Защото това в крайна сметка остава. Бих искал да пожелая преди всичко много здраве, много щастие, много лични успехи, много кураж и неотклонност при устояването на всички житейски, социални, професионални предизвикателства. Ще ми се с това да завърша. Един рефрен от една песничка, която аз харесвам. Не сме безгрешни, но сме истински.